пръстен искам да ти кажа. Ще те обичам, ще те уважавам и почитам. Ще те подкрепям и ще те прощавам. Ще бъда до теб в радост и мъка, в бедност и богатство. Искам да прекарам целия си живот с теб. Обичам. Много да те учим, както сега. Винаги. Часът е 19:25 време. Температурата 20 градуса по Целзий. Нашият полет ще продължи около 7 часа и 22 минути. Молим да поставите ръчния си багаж на столовете зад вас. И докато се подготвяме за излизане, молим да се уверите, че всички електронни, мобилни и предавателни устройства са изключени. Осветлението на самолета ще бъде включвано и изключвано с цел адаптиране към условията. Ако попаднем и прилитаме през турбулентна зона, ще бъдете предупредени и обслужването с напитки ще бъде преустановено. На дългия семейен полет. В случай на аварийна ситуация, използването на аварийни изходи е забранено. Продължете напред. Изходът назад е блокиран. Вашият предпазен семейен колан се закопчава и не се откопчава. В случай на нужда от свеж въздух, обърнете се към човека до вас и прилагайте единствено дишане от уста.